Положението е майка, пускай душа. Здравейте! В това видео ще практикуваме ледено катерене на скакавица, обект висулките. Първата половина е от първото ми ходене на ледено катерене, заедно с Виктор, Росен и Маняка. А втората половина сме заснели преживяването от състезанието по ледено катерене и драй тулинг, което се провежда на същото място няколко седмици след първото. Както може да се види от кадрите, оцелихме прекрасен ден да бъдем в планината, слънчево и студено. Виктор накача маршрута от кадрите, след което всеки от нас го изкатерва първо нагоре, а после и надолу на осигуровка. First person или още така наречените пов кадри са от буквално първият ми опит на лед и за това може да се види несигурността на движенията, които правя с остриятата към леда, което бързо се променя в последствие. За жалост батерията на камерата не стига да заснема един по-предизвикателен маршрут, който е с елементи на миксово катерене – лед плюс скала. Връщаме се след 2-3 седмици за състезанието, а количеството сняг е притеснително малко. Но в този момент това не ни вълнува толкова, защото ние сме дошли за лед и скала. Първият ден минава в катерене на две квалификации. Всяка представлява обозначен по леда маршрут, който трябва да бъде изкатерен във времеви интервал от 6 минути. До финал стигат 8 души. Общо мисля, че бяхме около 17. И ако няколко човека са изкачили маршрутите или са стигнали до едно и също място, за да се определи класирането им, се гледа времето, за което са се справили.
Следващия ден е отреден за финала, който представлява Dry Tooling катерене. Катерене с алпински инвентар по скала, ако мога така да го нарека, или просто драпане по скалата с остриетата. Моят опит не е крайно впечатляващ, но успявам да се класирам на пето или шесто място, не помня и аз вече. Както може да се види от кадрите, този ден не ни приветства по слънчев начин, но това не попречи да се изкараме добре. Кадрите, човечето, което се е облякло в цвят скала, е Виктор, който успешно преминава в финала, но се класира на второ място поради времевия регламент. В същия ден има състезание по скорост по леда, което е доста атрактивно и забавно. Това е още едно видео, което показва по колко различни начини човек може да се наслади на природата и планината, и то в България. Може би трябва да свиквам да казвам благодаря за гледането, но това с абонирането още не съм готов да го казвам. Благодаря за гледането и скоро ще има много интересни и поучителни приключения. Super, super. Okay.